Започваме с реките. Докъде ще стигнем, не зависи само от нас. Започваме от реките, защото там свършва всяко пране. И истината е неудобна. Течните перилни препарати и капсулите са масовият избор и най-големият проблем. Те се предозират. Почти винаги изливат се, разливат се, оставят след себе си концентрирани остатъци. Тези остатъци не изчезват. Те минават през канализацията, през пречистването и стигат до реките. Не знам колко точно тонове минават всяка година през България, но знам, че всяка пералня допринася. Всеки ден без пауза. И тук идва неудобният въпрос. Ако продължаваме да перем с продукти, които замърсяват системно, кой точно трябва да оправи последиците? Ние започнахме с EcoWave, защото искахме да спрем този цикъл. Перилни кърпички без течност, без капсули, без тежки химии и без предозиране. Без парабени, фосфати и микропластмаса. Формулата ни остава същата. Остава и ефектът. Прането остава блестящо. Но вече, честно казано, не ни стига да сме просто една алтернатива. Искаме да бъдем нещо много по-дълбоко. Затова EcoWave преминава към Blue Mission, защото течните перилни препарати няма да спрат сами. Защото удобството продава, а последствията остават за всички ни. Full Mission означава действие, почистване на ръки от микропластмаси и отпадък. Започваме ние. Докъде ще стигнем, зависи от хората, които избират съзнателно. Ти не си просто потребител, ти си част от веригата. Ако искаш да спреш да храниш проблема и да застанеш срещу него, влез в сайта ни и подкрепи прехода ни към Full Mission.